Здравейте, потребители на YouTube, аз съм GameFloor.bg. Това е 10-ти епизод на Майнкрафт оцеляване. В предишния епизод, както знаете, събрахме обсидиан, намерих диамант. Портал и сега аз съм се подготвил. Не съм влизал още в него. Сега първоначално ще влезем и да влизаме. Да видим къде ще ни спауна, да е някъде хубав спаун. Вау! О, не, газ, не! Дяволите, мъртъв съм. Не! О, не! Не! Добре, съжалявам. Ще паузирам за малко. Да, здравейте отново, върнах да се взема нещата. Ще се отблъка времето. И да, лъка не го няма. Да видим отзема сам. Без лък се връщам директно. Ето ли там. И да, с влизането в недъра един газ ни уби. Така, сега ще го късам малко. Виждам, че има всякъде. Това е добре. Добре, няма да се закачим. Вау, защо? Елайте де. Само някакъв газ да ни дойде. Така не... Портала ми е горе, което е малко зле, но... Няма проблем. Както видя, направо... Там, вау, как... Там? What? Вау. Да. Там. И да, не съм ще спомня малко. Ще се бъде кварт. Ще го спомня нещо. Ще започнем на... По-точно може да започнем с приятел нова поредица на Майнкрафт. Още не съм сигурен, но ако започнем, ще съобщя. Видях газ. Ето. Добре, съжалявам малко, но... Съжалявам, че читвам. Но направо са отвратителни. Много се извинявам. Но не ми се умира. Вау! Пак много съжалявам. Добре. Не, този газ не ме е искал в недъра. Явно. Съжалявам много. Добре, как се появява постоянно при мен? Не мога да го обясня. Няма да се закачим повече с тях.
Вау! Сега станат по-малки, да. Да не падна. Събера малко гъби. Толкова спокойно без газ. Не го споменавам, че аз кажа нещо. Ще събера гъби. Не знам за какво, но може да се направим някаква супа. Ще видим. Да, газ. Както ви казах, аз да не кажа нещо. Искам да го убием. Той ми изстрелява. Той скелети ли си? Ще го направя. Точно при портала може да се направи нещо. Вижте, по-точно нещо. Ето тук. Ще видим. Много се извинявам. Читнах, но... Газовите са отвратителни. Ето бе. Добре, стигна. Сега ще взема малко кабелстон. Ще се направя. Край забравя винаги да ги размножавам. Тук става тези неща. Защото те могат да ми бъдат. Това са ми ценни, но все пак. Какво щях? Добре, ще направя базата следващия епизод. То няма да е нещо особено, просто играя. Ако представя. Много тихо, не харесва. Да, казвай, че не харесва. Точно още този довърша от другите. Или да се направя извън ефир. Пак аз извън ефир. По-точно извън кадър, съжалявам.
Да, мой, не. Знаете ли какво, само така тук ще го заградя и няма да правя. Ще опитаме да се качим горе, може би, не знам, ще видим. Ето това ще е така. Ето ще. Сега насам. Да. Това е някъде. Както обещах. Баз, нещо подобно, но... Сега. Ще събера още нещо. Мразите, не се... Горе на баз. Вау, къде? What? Къде? Исках да ме спалня преди. What the fuck? Така става като не гледам къде. Стъпвам. Да се изкатерим и нищо в къщата. Ще спирам епизода, че това малко. Гледам да се около 10 до 15 минути, защото един мой приятел ми каза, че ако клипа ми е над 15 минути, не мога да го кача, не знам защо, но аз ще пробвам на Агарио, защото там и да изпуснем един епизод няма, тук няма проблем, но тук е поредица. Не, че е поредица, ми тук нали се развиваме и ако изпусна нещо снимам, аз после няма да ви е интересно и да. И да, това е всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесва и се абонирайте за мен и чао!